София е столица и най-големият град в България. Освен че името й означава мъдрост, в себе си тя носи още античност, история и култура, преплитащи се в нея с вековете. Столицата носи името на късноантичната катедрала на града Света София. Най-ранното запазено в източниците наименование на днешния град е Среднополис, което означава град на сербите. След присъединяването на града към България, в началото на 9 век се появява и името Средец. В гръцки източници от този период се използва и името Триадица, а през 14 век градът започва да се споменава и като София, кръстена на катедралата църква Света София. Нейната история може да се проследи до времето на неолита. Следи от няколко неолитни селища са открити на нейна територия. В началото на 19 век хан Крум присъединява Севлика и градът за първи път влиза в пределите на българската държава. От средата на 6 век градът се възражда като важен административен и стопански център на Византийската империя с името Триадица. От 809 година градът получава славянското име Средец. От края на 14 век до 70-те години на 19 век градът, както и българската държава, са под османско владичество. От началото на 15 век е последното име на града – София, преведено от гръцки „Премъдрост Божия“. София е избрана за столица на България на 3 април 1879 година. Днес София е най-големият промишлен център на България с най-многобройно население в страната. Това е най-големият по площ град в България. София става кръстопът на различни култури, религии и народи. В центъра на София мирно съжителстват храмове на различни религии. Два от тях са християнски – православната катедрала Света Неделя и католическата Свети Йосиф. Недалече от тях са Баня Баши джамия и Софийската синагога. София е изключително богата европейска столица на минерални извори. Градът е възникнал и се е развивал благодарение на тях, но голяма част от минералните извори са изоставени, забравени и разрушени. София е град с богато културно-историческо наследство. Културните маршрути в града са очарователна комбинация между древна история и модерен град. Градската градина е най-стария парк в София, разположен в центъра на града пред бившия царски дворец. Открито официално на 4 април 1878 година и първоначално се нарича Александровска градина.
И днес София расте, но не старее. Тя продължава да привлича хиляди туристи и общественици от различни страни. В миналото тя е наричана Малката Виена. Това име остава нейна запазена марка и до днес.